полны просветности у парламента. На проекте не Болгария-то накръгла еврото ще ми идват. Тапанари такива. Евроджийски тапанари. Тъпи. Ужас, значи. Съсипахте ни лева. Нещастници мръсни. Парламентаджии скапани. Имате си джипови, имате си туйни. Не ви стига и още взимате на хората и туйни. Всичко взимате на хората, няма за хората. Всичко плащаме ни. Бедните хора. Нещастници, вашата мамичка наркоманска.